Good evening. Добрый вечер. Good evening. Good evening to each of you. I just want to state right now that it didn't take 4 years for me to get here. Искам да уточня, че не отне 4 години да дойда при вас. COVID got in the way. COVID забави нещата. I was on my way coming here in 2020 and COVID canceled those plans. Всъщност аз бях на път към България, към Европа в 2020 година, но COVID прекъсна тези планове. But it is really good to be here with you in ASI Europe. Но е толкова хубаво да бъда с вас тук в АСИ Европа. I've been attending ASI for 20 plus years and before that came even when I was a child and it's just a mission focused convention. Аз посещавам АСИ от вече 20 години и всеки път, още от малко детенци, когато съм ходил на подобни събирания, винаги те са били мисионски ориентирани конвенции. Our theme at ASI Темата ни в АСИ Forward with Christ. Е напред с Христос. And the theme implies purpose. И тази тема, в нея се включен целенасоченост, цел. It implies direction. Направление. It implies movement. Would you agree? И движение. Съгласни ли сте? Forward in Christ does not imply staying still and doing things as we've always done them. Напред с Христос не може да включва да стоим на едно място и да си правим нещата, които винаги сме си ги правили. It implies going into new places and touching new lives with the gospel of the kingdom of God. То включва да ходим на нови места, да докосваме нови животи на хората с вестта за Божието царство. And so I'd like to suggest as a theme verse that we will use again and again this time together, 2 Corinthians chapter 5. И един текст ние ще използваме много често в нашата презентация, 2 Коринтияни 5 глава. 2 Corinthians chapter 5 verses 17 to 20. И там стихове 17 до 20. Because Christine, I think it encapsulates forward with Christ. Защото точно тези стихове обобщават нашето мото напред с Христос. And I want to read with you, and you can see it here. You can use they've put the Bulgarian too. That's excellent. Therefore, if anyone was in Christ, he is a new creature. Затова, ако някой в Христа, той е ново създание. Old things have passed away. Старото премина. Behold, all things have become new. Ето, всичко стана ново. Now all things are of God, who has reconciled us to himself through Jesus Christ. А сега всичко е от Бога, който ни примири със себе си чрез Исуса Христа. And E is like Spanish. Yes, и като испански. Oh, my mother tongue is Spanish, so I can pick up a little bit. Майка ми научи испански, почва да научи и български вече So, явно. and having received this gospel, this good news, this reconciliation from Christ, След като ние вече сме получили тези добри вести, това примиряване с Христос, he has now given us the ministry of reconciliation. сега Той е дал на нас служението на примирението. That is that God was in Christ reconciling the world to himself. Тоест, че Бог в Христа примиряваше света със себе си. Not imputing their trespasses to them and has committed to us the word of reconciliation. Като не вменяваше на човеците прегрешенията им и че повери на нас посланието на примирението. I hope and pray that we're here because we want to go out of here as ambassadors of Jesus Christ. Аз се надявам и се моля ние да сме влезли тук с една цел, да излезем като посланици на Исус Христос. We are here because we are in Christ. Ние сме тук, защото ние сме в Христос. We've been reconciled through the blood of Christ. Ние сме били примирени в Христовата кръв. But now he has told us to go out and be his ambassadors in Christ. Но сега ни казва да излезем като негови посланици. To move forward with Christ. Да вървим напред с Христос. And that's what I want to talk about tonight and tomorrow night and while we're here together. И за това искам да говоря тази вечер и утре и всички вести. Before we go any further, let's pray and ask the Holy Spirit to be Преди да with вървим us. напред, нека си помолим Святи Дух да ни ръководи. Lord, we're opening your word tonight.
Господи, ще отворим Твоето Слово тази вечер. And we desperately need your Holy Spirit to guide us and to touch our hearts. И ние имаме въпиюща нужда Святия Дух да ни ръководи и да докосне нашите сърца. Everyone here has a different storyline, Всеки, който е дошъл тук, има различна история на живота. but we all have the same calling in Christ. Но всички ние имаме същия повик и същото призвание в Христос. So please open our eyes tonight Затова те молим, отвори нашите очи тази вечер, to understand your word and to understand this calling better. за да разберем Твоето Слово и да разберем това Твое призвание по-добре. We pray in Jesus' name. Помолихме се в името на Исус Христа. Amen. Амин. When it comes to mission, Когато става въпрос за мисия, worldview is very, very important. светогледа е нещо изключително важно. How you interface with the people, the culture that you're wanting to reach makes a big difference. Как ти взаимодействаш с хората и атмосферата около тебе е много важно. Tonight at our dinner table, we were talking about the proper etiquette in different cultures to whether or not you leave food on your plate or you do not leave food on your plate. Тази вечер, когато вечеряхме, коментирахме какви са етикетите в различните държави. Примерно, дали оставяш малко храна на края на масата, на твоята чиния, или не оставяш. In China, you never clean your plate Например, в Китай никога не изчистваш цялата чиния, because it says, I'm leaving hungry. защото по този начин даваш вест, тръгвал си гладен. It says, you are not a good host. И ти казваш така, ти не си добър домакин. In the Chinese context, when you sit down for a meal, В китайския контекст, когато седнеш да се нахраниш, the host must prepare one plate separate food for every person that's there. If you have 10 people, you have to have 10 different kinds of food. и тогава домакинът трябва да подготви 10 различни ястия за всеки човек. Ако имаш 10 човека, трябва да имаш 10 ястия. This is understanding worldview. Това означава да разбираш мирогледът. I'll never forget the first time I landed in China. Никой няма забравя, когато за първ път се приземи в Китай I sat down to my first meal with some Chinese people. и седнах за моята първа храна с китайци заедно. And I looked for the plate. И погледнах на чинията. There's no plate. Потърсих чиния, няма чиния. There's just a bowl about this big. Само една купичка, малка купичка. And then they serve the rice and they put the vegetables and they put the noodles all out in the middle. И тогава те сервираха ориза, нудълс, зеленчуци в центъра на масата. And there's no fork. И нямаше вилици, There's no spoon. нямаше лъжици, They're just two sticks. само две пръчици. You know what I'm talking about? Нали разбирате за какво говоря? They're called kwaiza. Казват се пръчици някакви. They're called kwaiza. Куайце. Kwaiza. Куайце се казва. And I forgot that in China, I didn't know how to use those things. И аз не знаех как да използвам тези куайце. And I knew that unless I learned how to use kwaiza, I was going to starve there. И разбрах, че ако не се науча как да използвам тези куайце, ще умра от глад в Китай. But there's a reason that they use kwaiza. Но си има причина защо използват такива клечки куайце. It's because when you sit down in a Chinese meal, you take your time. Защото когато си в Китай и седнеш да се храниш, ти се храниш бавно. It's a little bowl. Дава ти малка купичка. And you fill it many times. И затова ти я пълниш много пъти. And you say, 你们怎么样啊?你们的家人怎么样? И And you казваш, talk and you visit and you listen and it's a time for fellowship. и говориш на китайски като него и слушаш, споделяш. Това е едно преживяване, споделяне и приятелство. I came from America where they invented fast food. Аз отидах там от Америка, държавата, където изобрети бързото хранене. They give you a big plate, big shovel and you eat in 10 minutes and you're gone. Дава ти голяма порция, една лопата и го идеш много бързо, докато умреш. But there the culture said, slow down. Но там в Китай самата култура казва, отпусни по-бавно. That's worldview. И това е I мироглед. loved it. Много ми харесваше. You come to my house now, if we have noodle soup, we always use kwaiza. They're the best things. Сега, ако дойдеш на гости вкъщи и правим супа от нудълс, винаги използвай само куайце. But it also affects what you're doing right now. Но мирогледа ви също и от него зависи това, което правите сега в момента. Why are you sitting on chairs? Защо в момента стоите на столове, например? Why did we spend money renting these chairs? Защо покарчите пари да наемете тези столови? Because our worldview says the floor is dirty. Защото нашия мироглед ни казва, пода е мръсен.
Now, I don't know about Bulgaria, but where I grew up, if you dropped a piece of chocolate on the ground, you had 3 seconds to pick it up and you could still eat it. Не знам как е България, но там, където аз отраснах, ако изпуснеш парче шоколад на пода, имаш But if it 3 was more than секунди, 3 seconds, 3 секунди да го вземеш it was dirty. You could not eat it. и тогава можеш да го едеш. Но ако остане повече от 3 секунди, се счита мръсно, не можеш да го едеш. Why? Защо? Because the worldview we had said the floor is dirty. Защото мирогледа ни казва, че подът е мръсен. And so we have a whole industry. We sleep on beds off the floor. We sit on chairs off the floor. We eat on chairs at a table off the floor. Why? Because the floor is dirty. И от тук се създава цяла индустрия в западния свят. Ние ядем на маси, които са над пода, защото е мръсен. Ние стоим на столове над пода, защото е мръсен. Ние спим на легла над пода, защото е мръсен. Защо? Защото ние вярваме, че подът е мръсен. But you go to some places in the world, you sleep on the floor, you eat on the floor. Но ако отидете на някои точки в земята, ти спиш на пода, ти ядеш на пода. I did an evangelistic meeting in Nagoya, Japan, and you come into the church, you take your shoes off to go into the church because the floor is clean. Аз правих евангелизация в Япония и там, когато влизаш в църквата, ти събуваш обувките и влизаш, защото смятат, че там тяхните възглед, че подът е чист. And they give you sandals to wear. И там ви дават сандали, с които да се обуете. But they were no good for me. Но, разбира се, на мен не ми ставаха. Come right here. Стигаха до посредата на... I just use my socks. И ходих по чорапи. Culture affects so much. Културата повлиява толкова много. Even what you eat. Дори влияе на това, какво да ядем. Every place you go in the world is a little different. На всяка точка, на която отивате по земята, е различна. When we moved to Beijing, one of our favorite places to go was the night market in Beijing. If you've ever been there, go to the night markets. Например, когато ходя в Бейжин, най-любимото място е нощния пазар в Бейжин. One time I was going with my 2 little boys, and we were there, and we were looking for a chow mein, like different kinds of noodles and things, and they spotted a table. И веднъж отидах там с моите 2 малки момчета и там търсихме нудълс и други неща и тогава изведнъж те забелязаха една маса. And on the table were 2 jars this big jars. И на масата имаше 2 стомни големи, толкова големи. And in both jars, my kids had looked at, they were full of live scorpions. И в двете стомни моите деца казаха: "Тати, виж, те са пълни с живи скорпиони." Live ones. Живи. And we are wondering, what are these doing in a restaurant street? И ние се чудим, какво правят тези скорпиони на улица, която е пълна с ресторанти? And right then a man came up beside us and talked to the man behind the table. И тогава дойде един човек и започна да говори с този, който е на масата. And he says, 请问现场这个东西多少钱? И той каза това нещо. He said, how much are these? Също се пита, колко струват тези? And he says, there's 4 yuan for one. I want 2 of them. 4 Chinese dollars for one. Окей. И той му казва, 4 китайски долара за един скорпион. And he took them, he skewed them on a stick. И той каза, искам да си поръчам 2. И тогава продавачът ги извади и ги намушка над пръчката. Put them into the oil. Мушна ги в олиото. Deep fried them. И ги изпържи дълбоко. Pull them out. Извади ги. And this is very important. If you're going to eat this, you need to put the salt on it. И сега много е важно, ако някой такова нещо яде, трябва да сложи сол, много сол. And they're right in front of us. Crunch, crunch, ate them both. И е така, пред нашите очи, хрус ги изяде и двата скорпиона. But you know, in the Chinese medicine, they're good for you. Но забележете, в китайската медицина се брои, че те са добри за теб. Because it has some poison in it, which helps kill bad things in your body. Защото в скорпиона има малко отрова, която помага да се борят срещу лошите неща в тялото. Worldview touches everything that we do, even if you don't even think about it. Мирогледа афектира всяко нещо, което ние правим, дори да не се осъзнаваме, че това And е it така. also affects the way that you and I go forward with Christ. И мирогледът твой и мой също афектира начина, по който ние вървим напред с Христос. Because look at what verse 16 says. Защото забележете какво казва стих 16. Verse 16 of chapter 5 says this, therefore, from now on, we regard no one according to the flesh. Затова от сега нататък ние не познаваме никого по плът. In other words, in life as ambassadors for Christ, our worldview has changed. С други думи, в живота като посланици на Христос, нашия мироглед се е променил. We don't see people as just people and position and money and wealth and
and power. Ние не виждаме хората само като хора, като позиции, пари, власт, сила. Even though we know Christ according to the flesh, yet now we know him thus no longer. Ако и да сме познали Христа по плът, пак сега вече така го не познаваме. In other words, Christ has come and changed our world vision so we see people as Jesus sees them. С други думи, Христос е дошъл и сега не е променил мисленето и ние виждаме хората по начина, на който Христос вижда хората. Someone who has been that Jesus came to reconcile to himself. That's how we need to see them. Ние виждаме хората като мъж или жена, за които Христос е дошъл да ги примири със себе си. Everything that you and I do is affected by the worldview we have as disciples of Christ. Всичко, което вие и аз правим, се ефектира от мирогледа, който имаме като последователи на Христос. It even affects the way we view animals. The way that we view, we see това animals. дори афектира и начина, по който ние възприемаме животните. You see, up until that day, Balaam always thought of a donkey as something you ride or carry things with. До един определен ден Валаам от Библията е смятал магарицата като едно животно, което просто носи неща. But in Numbers chapter 22, we see a different worldview. Но в числа 22 глава ние виждаме един съвсем различен мироглед. And you remember there in chapter 22, God was angry with Balaam because he went with them. И ние четем, че там Бог се ядоса на Валаам, защото той отиде с тези чужденци. And he went, and the angel of the Lord took his stand in the way as an adversary against Balaam. И един Божий ангел застава на пътя, за да му се възпротиви. You remember the story, right? Помните историята, нали така? Balaam had come and sought counsel from God. Do I go with these men and curse Israel or not? Преди това Валаам беше отишъл да попита Бога да отиде ли да прокълна израелтяните или не. And God had not given the blessing. И Бог не бе дал своето But he благословение. still went because there was money in it. Но въпреки това Валаам отиде, защото имаше да And печели as пари he от това. was on his way to catch up with these representatives from the king, the angel of the Lord stood in the way. И когато той тръгна, бързаше да се срещне с тези представители на чуждия цар, тогава изведнъж ангела застана на неговия път. And the Bible says that he was riding and his two servants was with him. И Библията казва, че той се яздеше и с него бяха неговите две слуги. Now the donkey saw the angel of the Lord Интересно, магарето видя Божия ангел, standing in the way with his drawn sword in his hand, and the donkey turned aside out of the way and went into the field. как ангел стои на пътя с гол меч в ръката и тогава магарето се отби от пътя и тръгна през полето. So Balaam struck the donkey to turn her back onto the road. И Валаам удари ослицата, за да я върне обратно в пътя. Let me ask you a question tonight. Who was seeing reality the right way here? Balaam or this donkey? Въпрос тази вечер. Кой видеше реалността по-ясно? Валаам или магарито? The donkey. The donkey. Магарито. The donkey. Магарито. And then the story goes on to say, И тогава историята продължава. then the angel of the Lord stood in a narrow path between vineyards with a wall on this side and a wall on that side. And when the donkey saw the angel of the Lord, she pushed herself against the wall and crushed Balaam's foot against the wall. So he struck her again. Тогава ангелът Господен застана на един тесен път между лозята, покрай който имаше ограда от сам и ограда от татък. И понеже ослицата видя ангела Господен, облегна се към зида и притисна Валаамовата нога до зида и той пак я удари. He was angry at the donkey. Той беше много ядосан на магарито. The donkey didn't see the way. Магарито не вървеше. He went off the way and hurt his foot. И той магарито отиде леко настрани So he и му удари struck the крака. Затова той удари магарито. And finally in verse 26 and 27, then the angel of the Lord went further and stood in a narrow place where there's no way to turn right or left. And when the donkey saw the angel, she lay down under Balaam. So Balaam's anger was aroused and he struck the donkey with his staff. И четем надолу, после ангелът Господен отиде още напред и застана на едно тясно място, където нямаше къде да се отбие ни надясно, ни наляво. И понеже ослицата видя ангела Господен, тя падна под Валаам. А Валаам се разгневи и удари ослицата с тоягата си. And then you remember how it ends. И си спомняте как завършва историята. Then the Lord opened the mouth of the donkey. Тогава Господ And отвори he устата said to на Balaam, ослицата
И тя каза на What Валаам: have I done to you that you have struck me these 3 times? какво съм ти сторила, че ме биеш вече 3 пъти? And Balaam said to the donkey, because you have abused me, I wish there was a sword in my hand, for now I would kill you. А Валаам каза на ослицата: защото си подигра с мене, ах, да имах нож в ръката си, сега бих те заклал. Balaam did not even recognize that he was talking to a donkey. Валаам дори не осъзнава си, че той говори с магаре. He was angry. Той беше толкова ядосан. All he could focus on was what he could see. Всичко, което можеше да се фокусира, е това, което виждаха очите му. He had forgotten the spiritual reality. Той беше забравил за духовната реалност. All he could think about was the money jingling in his pocket. Всичко, което той можеше да се сети и да мисли, беше парите, които дрънчаха в джоба му. And God had to step in a mighty way. И Бог трябваше да влезе в тази ситуация по един силен начин. And he had to use a donkey to open his eyes. И Бог трябваше да използва едно магаре, за да отвори очите на Валаам. The donkey said, "Am I not your faithful donkey? И магарето казва: не съм ли ти бил аз верно магаре? Have I ever done this before?" Правило ли се го това преди до сега? And Balaam said, "No." И Валаам отговори: не. And then it says, the Lord opened Balaam's eyes and saw the angel of the Lord standing in the way with a drawn sword. Тогава Господ отвори очите на Валаам. И той видя ангелът Господен стоящ на пътя с гол меч в ръка. I love this story because it is so clear in its message. Обичам тази история, защото вестта в нея е толкова ясна. We've taught it to our children. It's an interesting story. Ние сме разказвали на нашите деца. Това е една много интересна история. But it's a message for you and me as well. Но това е една вест за теб и за мен също. Number one. Първото нещо. It's easy to get distracted with the things of this world. Много лесно е ние да се объркаме в нещата в този свят. Balaam saw promotion. He saw his business growing. He saw buying that new set of donkeys that he wanted. Валаам видя издигане, видя разцвет на бизнеса му, видя как може да си купи много магарите, които ще да си купи той. The second thing is that he was blind. Второто нещо е, че той беше сляп. Because of his focus on the things of this world, it says here that God had to open his eyes. Понеже беше толкова сфокусирано върху нещата от този свят, затова се наложи, казва се, Бог трябваше да му отвори очите. Was he really blind? Беше ли наистина сляп? Did he go around with a blind stick? No, he could see, but the Bible says he had to open his eyes. Вървеше ли той с една пръчка като сляп човек? Не. Но Библията казва, че Бог трябваше да му отвори очите. Because the spiritual universe is much more important than the physical universe. Защото духовната вселена е много по-важна от физическата вселена. Amen? Амин? He did not see the spiritual universe. All he was thinking about was his purse. Той не видеше духовната вселена. Всичко, за което мислеше, беше неговия портфейл. He was thinking about his name, his reputation. Той мислеше за своето име, за своята репутация. And so God had to stand in the way and open his eyes, and then he could see the angel standing in Затова the трябваше way. Господ да му застане на пътя, да му отвори очите и тогава да види ангелът, който му се противоставяше. Balaam had forgotten his calling. Валаам беше забравил своето призвание. You see, this story cuts to the heart of the challenges that you and I face every day. Тази история говори много директно на мен, на теб и на нашите предизвикателства, с които срещаме всеки един ден. It's so easy for us to be consumed and distracted by the world, by the universe that surrounds us, that we forget the universe next door. Толкова е лесно ние да сме обсебени с вселената, която ни заобикаля, че да не може да виждаме вселената, която е до нас, съседът ни. And Jesus came into this world to tear apart that separation between the physical and the spiritual, to bring the kingdom of God here. И Исус Христос дойде, за да разкъса това разделение между духовното и физическото, за да направи Божието царство да дойде тук сред нас. In order for us to go forward in Christ, we cannot have one foot in this universe and one foot in the spiritual universe. Ако искаме да вървим напред с Христос, ние не можем да държим един крак в тази вселена и един крак в духовната We вселена. cannot do what James says, and that is be double-minded Christians.
ние не можем да бъдем такива, каквито Яков описва, колебливи християни. To move forward with Christ means to be fully consumed, fully immersed and surrendered to the King and the kingdom of God. Да вървиш напред с Христос означава да бъдеш напълно предаден, напълно отдаден, напълно потопен в Христос и в Неговото царство. What I'm saying is that God is calling you to be an engineer for Christ. Това, което искам да ви кажа е, че Бог ви призовава да бъдете инженер за Христос. He's calling you to be a businessman for Christ. Да бъдеш бизнесмен за Христос. He's calling you to be a nurse for Christ. Да бъдеш медицинска сестра за Христос. A dentist, a doctor, a physical therapist for Зъболекар, Christ, доктор, for the kingdom. физически терапевт за Христос, за царството. That every day when we go into our place of work, into our marketplace, we go as ambassadors of the King. И всеки ден, когато отиваме на нашето работно място, ние да отиваме като ини посланици на царят. We are His ambassadors. We breathe and live in His kingdom, Ние not сме in the kingdom of Неговите this world. посланици. Ние дишаме, ние живеем Неговото царство, не този свят. We need daily to ask God to keep our eyes open Ние трябва да молим Бог ежедневно да държи очите ни отворени, so that we can be immersed за да бъдем потопени in the world, в света, but not be of the world. но да не бъдем от света. Are you with me? Разбирате ли ме? God is not calling us to escape into some earthly paradise. He's calling us to engage so that we can point people to the kingdom of heaven. Бог не ни призовава ние да избягаме в един земен рай, но да се включим в това да водим хората до Божието царство. The mission here in Europe is in the cities. Мисията тук в Европа е именно в The градовете. mission in the world is in the cities. Мисията ни в света всъщност пак е в градовете. That's where the people are. And God is calling us to live lives that are transforming and that touch other people because we are His ambassadors wherever He sends us. Там са хората. И Бог ни призвава да живеем един живот, който е преобразен, за да докосваме, да живеем като Негови посланици и да докосваме хората за Него. And when you go do what God has called you to do, you do it because you're an ambassador for the King. И когато Бог ти призовава да правиш нещо, ти го правиш, защото си последовател, защото си посланик на Христос. In other words, whatever we are in Christ. С други думи, където и да сме, ние сме в Христос. We are new creation, the Bible says. Ние сме ново създание, казва Божието Now we Слово. live and breathe in the new kingdom of heaven. Сега ние живеем, ние сега дишаме в новото царство на небето, небесното We царство. moved into a new neighborhood a few months back. Преди няколко месеца се преместихме в нов квартал. And I don't look at my neighborhood like most people look at their neighborhood. И аз не гледам на квартала си, както повечето хора го виждат, Because I am now an ambassador of Christ. защото аз сега вече съм посланик на Христос. And I want to develop relationships that have the flavor of heaven with these people around me. И искам да развия едни взаимоотношения, които имат вкусът на небето с хората около мен. Across the street from me, there is a family that has zero church or Christian experience. They are complete agnostics. Съседите от среща на улицата, те са пълни агностици, нямат никакво преживяване с Бог или църква. Next to that family, there's another house and a gay couple live there. До това семейство има друга къща и там живее една двойка гейове. And then next to that, И до тях there's another family where the husband and wife have separate kids. They're not married, actually. They just live together with a bunch of kids there. There's no matrimony or anything. до тях пък And no семейството, Christianity. до тях пък семейството са мъж и жена, които дори не са женени, но имат деца, много голямо количество деца от предишни партньори и дори не са и женени, не знаят нищо за And the християнството. first time I met him, he sells liquor. That's his job. И когато го срещнах за първ път, разбрах, че неговата професия е да So продава the алкохол. first thing he did is invite my wife over to have some wine. И първото нещо, което направи е покани мене жена ми да пиене малко вино. Do you think we went? Какво мислите, отидахме ли? Yes. Разбира We се, are happy to go. We will just have the 7-Up, please. 7 Up. 7-Up. Но, разбира се, че отидахме, но просто пиехме газирана напитка. 7 Up. Those people
Did you see? We have a different worldview now. Those people, Jesus died for them. Тези хора, вече имаше различен мироглед. Исус умря за тези хора. And as God's remnant church, I believe with all my heart, He's called us to rub shoulders and to develop relationships with these people so that they could have the fragrance of heaven coming through us as His ambassadors. И аз вярвам с цяло сърце, че Бог ни призовава да се смесваме с тези хора, да комуникираме с тях, за да може да им доставим един вкус на небето, за да станем посланици на Христос. Because our worldview is different. Защото нашия мироглед е различен вече. If our worldview is the same as the world's, we will not see them as pre-Christian people. Ако твоят мироглед е като този в света, ти няма да ги виждаш тези хора като едни чукащи на вратата да станат християни хора. We will not see them as somebody that Jesus died for. Ти няма да ги виждаш като едни хора, за които Исус умря. My daily prayer is, Lord, open my eyes, open them. Всеки ден аз се моля, Господи, отвори ми Open очите. them. I think of Pastor Guy. Pastor Guy is a Chinese pastor. Мисля за пастор Гай. Това е един пастор в Китай. I hope if it's okay that I'm going to share a few stories about my time in China because it was interesting. Some people say, well, how many, just so that you know, the Chinese church is doing very well despite difficulties. Ще ви разкажа няколко истории от Китай, понеже той е бил председател на мисията в Китай. И искам да ви кажа първо, че църквата там се справя много добре, независимо от огромните предизвикателства, които има. But it's working under very difficult circumstances. Но работи в изключително трудни обстоятелства. We have a little over 500,000 members in China. Там има малко над 500 хиляди члена в Китай. In over 4,000 churches. И имаме 4 хиляди църкви. But Pastor Guy, as many of our churches are house churches. И много от нашите църкви са домашни църкви. And the government had told him, it had arrested him and said, you do not have the license to be going and preaching at these house churches. И правителството го преследва и го арестува понякога и казва, ти нямаш позволение да обикаляш всички тези домашни църкви. And Pastor Guy said, thank you, but I am a pastor. И пастор Гай казва, благодаря ви за вашия съвет, но аз съм пастор. God has asked me to pastor. И Бог ме е призовал да бъда пастор и да правя това нещо. Pastor Guy had this perspective that said, if I am in the light, I'm going to walk in the light. И пастор Гай имал този мироглед, ако аз съм в светлината, аз трябва да хода в светлината. If I have received a calling, I'm going to be faithful to that calling. Ако аз съм получил призвание, аз трябва да съм верен на това призвание. And so from weekend to weekend he would travel to the different house churches. И уикенд след уикенд той пътува до различни домашни църкви. And many times he was arrested, той е бил арестуван, questioned, бива разпитван. Sometimes he was beaten, понякога са го били. But he would continue doing what God had called him to do. Но той продължаваше да прави това, което Бог го е призовал. You see, when you look at this, you could see the great controversy playing out, don't you? Когато видите тази ситуация, вие виждате как великата борба се разиграва. Нали го виждате това? But sometimes we don't see it because our eyes are not open. Но понякога не го виждаме, защото очите ни не са отворени. We go through life and we're just like, okay, this is life. But there is a battle going on between Christ and Satan, and we are at the end of that battle. Понякога минаваме през живота и си казваме, такъв е живота. И не виждаме, че ние сме в една битка и сме в края на битката. And before Pastor Guy went from place to place knowing that this might be the last time he goes back home for a while. И пастор Гай се предвижда от място до място, знаейки, че всяко едно от тях може да бъде последното място, на което отива жив. And sure enough, he was preaching at a church, house church. И точно така, веднъж той проповядва в една домашна църква. A dozen policemen came in and surrounded the people in the church. Голямо количество полицаи дошли и заобиколили цялата къща. They blocked the door. Блокирали вратата. And they said, who is the leader of this group? Разбили, влезли и казали, кой е лидер на тази група? And Pastor Guy stepped forward. Тогава пастор Гай излезъл напред. And he said, I am the pastor here. И той казал, аз съм пастора тук. And they said, we know you. И те му казали, познаваме те. Ела с нас. You're going with us to the police station. Идваш нас в полицейското управление. Of course, the members were upset and they were pleading with the police, please don't take our pastor, why are you doing this? Разбира се, всички членове на църквата били много натъжени и молили полицаите, не ги взимайте, защо го взимате от нас? But Pastor Guy said, it's okay, brothers and sisters. Но пастор Гай им казал,
всичко е наред, брати и сестри, не се притеснявайте. And he said to the policeman, "Can you wait 1 second? I want to go get my bag here in the corner." И казва на полицая, дайте ми само момент, искам да си взема чантата, която And the е police в ъгъла. And the police said, "Wait, what do you have in that bag? Let me go look at it." They thought he would have some sort of contraband in that bag. И те казали, ей, какво имаш в тази чанта? Я да видим какво има вътре. But they went and they picked up the bag, and as they looked through the bag, they found a change of clothes. И когато отворили тази чанта и прегледали вътре, те видяли дрехи за преобличане. And the police said to the pastor, "Why are you bringing a change of clothes to church?" И полицай е казал, защо ти си носиш в църква, идваш на църква, носейки дрехи за преобличане? He said, "Because I thought maybe today I might be arrested, and when I go to prison, I like to have a clean pair of И той е clothes." казал, защото аз знам, че където отида, може да е последния път, когато отивам и да бъда арестуван. Искам в затвора да имам чисти дрехи. I don't know about you, but when I heard about this story, I was like, "What?" Не знам какво вие в момента мислите, но когато аз чух тази история за първ път, си мислих, какво е това? If I knew that I was going to be arrested, I would have stayed home with a sore throat. А ако аз знам, че отивам на място, където ще ме арестуват, щях си остана вкъщи, болейки ме гърлото. If I knew that I might spend 2 years in prison, I would have stayed home because my lower back was hurting me. Ако знам, че 2 месеца ще прекарам в затвора, ще остана вкъщи с болки в гърба. But this man of God, Но този Божий човек, this ambassador of Christ, този посланник на who had a Христос, calling, който имаше said, призвание, "I am going to prepare for prison." той казва, аз идвам подготвен за затвора. And he faithfully went to do what God had called him to do. И той посветено отиде и направи нещо, което Бог го беше призовал да направи. His eyes were open. Защото неговите очи бяха отворени. The things of this world grow strangely dim, as the hymn says, Нещата в този свят притихват in the light of his glory. в светлината на неговата слава. You know, we can talk all week long about moving forward in Christ. Ние може да си говорим цяла седмица да вървим напред Христос. We can look for methodologies and materials and new projects. It's all wonderful. Ние може да търсим методи, технологии, нови проекти. Всичко това е прекрасно. But brothers and sisters, if we do not have our eyes open to a worldview that puts God, the King, and His kingdom first in our life, Но, then брати и we're сестри, just talking. ние ако нямаме един мироглед, който поставя Бог и Неговото царство на първо място в нашия живот, ние просто си говорим. We need to be willing to surrender all to Him, Ние трябва да сме готови to give да everything отдадем to Him. всичко на Него. Всичко. I'll never forget this church in Zhejiang province, which is Никой in няма да eastern забравя China. една църква в провинцията Чинджан, в източен Китай. Zhejiang. Чжан. Zhejiang. Чжан. Zhejiang province is a big province, close Тази- to 100 million people in that one province. Само в тази провинция има 100 милиона човека. But it has the most Christians per population in all of China. Но пък тя има най-висока пропорция християни And- от всяка точка на Китай. And there are many churches there. И там има много християнски църкви. The Adventist church that's where we have the most churches in Zhejiang province И as well. ние имаме най-много адвентни църкви в тази провинция. And the government was tired of seeing Christianity continue to grow. И правителството просто се умори да вижда как християнството продължава да расте. You could drive down the road, drive down the interstate, and you would see these beautiful churches with a red cross on top. В тази зона, когато караш с кола, виждаш тези красиви църкви с голям кръст отгоре. At nighttime, if you stood on a tall building and you looked out over some of the big cities, you'd see all these red crosses. Ако отидеш нощем на висока сграда и погледнеш, ще видиш отгоре на сгради, много сгради отгоре с червени кръстове. And remember, China is a communist country that is atheist. They're not friendly to faith. Както знаете, Китай е атеистична държава и те не са приятелски настроени към вярата. And they did not like seeing all these red crosses. И те не харесваха да виждат тези червени кръстове. And by the way, Michael, this is an example of culture. Can I share this with you? И ето, мога ли да споделя един пример на култура? с If вас? you come to one of our Adventist churches in China, Например, ако вие дойдете в една от нашите адвентни църкви в Китай, and I have been to
2 or 3, 400. I don't know how many I've been to. И аз съм бил в 200-300 They are много. all the same on the inside. Всички са еднакви вътре. It doesn't matter if they're huge or small. Няма значение дали са огромни или малки. You will always find a cross in the middle of the church. Винаги ще видите кръст в центъра на църквата. It's usually a red cross. И обикновено е червен кръст. And then on each side, you have the 10 commandments. И от всяка една от двете му страни имате 10 заповеди. 4 commandments on the left and 6 commandments on the right. От една страна 4, Everywhere. от другата 6. Където да отидете? Everywhere. You'll see that. Now, if you come to the United States, they will not, very often, they won't want to put a cross because it's too, it doesn't feel right. Но ако дойдете примерно в Америка, няма да видите кръст, защото не е много правилно, не е много Different редно. worldview. Виждате ли? Мироглед. But in China, and the same in Korea, by the way, in China, they like to put red crosses. All the crosses are red. Но в Китай и между другото и в Корея, те обичат да слагат кръстове. И почти всички кръстови горе са червени кръстове. And they like to put lights in them. И те обичат да слагат лампи, светлини вътре в кръстовете. Can somebody say amen? Някой може да каже амин? Red lights with crosses all around the city. It's wonderful. Червени светлини с кръстове в целия град. Това е прекрасно. So then came the government and said, in this province, they said, you cannot have crosses on top of your churches. И тогава правителството идва и издава закон и казва, не може да имате кръстове отгоре на църквите повече. And they came up with 3 rules. И правителството измислят 3 правила. And they call it the Sangai. И го наречели това Сангай. Sangai means the 3 musts. The The things Sangai you означава must do. трите задължителни неща, които трябва да направиш. If you have now listen, remember we're talking about worldview here. Говорим за мироглед тук, нали? We're talking about the great controversy. Говорим също за великата борба. So they said, if you have a cross lifted up, you have to bring it down. И тогава първата заповед. Ако вие имате кръст, който е издигнат, трябва да го решите долу. You have to put it on the front of your church down low. Трябва да го сложите ниско долу пред църквата. If it's a big cross, you have to get rid of it. You have to have a small cross. Ако имате голям кръст, трябва да го махате и да направите малък кръст. And И if you have a light in it, ако имате светлина в кръста, you got to turn off the light. трябва да изключите светлината. When I heard that, I'm like, is that not Satan at work? Когато го чух това, си помислих, не е ли това очевидно Сатана в действие? Jesus says that if he is high and lifted up, he will do what? Исус казва, Draw all men to himself. ако аз съм издигнат, тогава какво ще стане? Ще привлека всички хора пред себе Jesus си. said, I am the light of the world, but I'm going to turn off that light. Исус казва, аз съм светлината на света, но те казват, трябва да изгасите тази светлина. One of our churches was so adamant. Една от нашите църкви беше толкова разливена, They rented a truck че те наели един камион to bring big boulders of rock and put it in front of the church so the government could not take down their cross with a crane. и с този камион доставили огромни камъни, сложили пред църквата, за да не може правителството да дойде с кран близо, за да може и да извали кръста. It didn't matter if they went to prison. На тези вярващи не беше без значение дали ще отидат в затвора. It didn't matter if their physical building was finally shut down. Не ги беше грижа дали тяхната физическа сграда ще бъде заключена. What mattered was Това, което имаше значение за their тях, calling беше тяхното to призвание. be the light of the world. Да бъдат светлина на този свят. To be the light of the world. Да бъдат светлина на света. If we're going to go forward, it's got to be all-consuming. Ако ние искаме да ходим напред с Христос, това трябва да вземе всичко да предадем всичко от нас. We must live in a worldview that is about the King and his kingdom every day, every step of the way. Ние трябва да имаме един мироглед в центъра, на който да бъде царят и неговото царство. How is it with you tonight? Как е при вас тази вечер? Are you finding yourself a bit distracted? Намирате ли неща, които ви разсейват? Are the things of this world more important than the things of God? Нещата от този свят понякога по-важни ли са от Божите неща? Is promoting your career more important than moving forward with Christ? Понякога твоята кариера по-важна ли е от това да вървиш напред с Христос? Well, tonight I just want to invite you afresh
to put Jesus and his kingdom at the center of your life. Тази вечер искам да ви призова още веднъж да сложите Исус и Неговото царство в центъра на вашия живот. And if that's your wish, I invite you to stand with me for Ако prayer. това е вашето желание, изправете се за молитва. Lord, please forgive us when we have been distracted by the things of this world. Господи, моля Те прости ни, когато сме били разконцентрирани от нещата на този свят. Forgive us when our worldview has been far from the kingdom view. Прости ни, когато нашия мироглед е бил далече от мирогледа на Твоето царство. Lord Jesus, open our eyes. Господи Исусе, отвори очите ни, Like Balaam, като тези на Валаам. open our eyes so that we can see the kingdom of God. Отвори очите ни, за да може да видим That it will, Божието царство. that it will permeate our decision making and our thoughts and our priorities. За да пропие нашите мисли, нашите решения, нашите приоритети. But Lord, most importantly, please open our eyes Но Господи, най-важно, моля Те, отвори очите ни, so that as we move forward, we will always see Christ by our side. за да може, когато се движим напред, винаги да виждаме Христос до нас. We pray in Jesus' name. Помолихме се в името на Исуса. Amen. Амин.